Така. Окей, let's go. Мамен! Намираме се в момента на Липница. Отиваме малко офроуд. Абе, тук какви с тия кабели, бе? Тези кабели са от преди. Тук са украдявани кабели, ние като разчиствахме. И то не е само тук, има и горе, има по-настрани. Са крадялите, знае ли си? Дано в момента не крадат. На небо сме. Има рекичка. А тук има къща до рекичка. Там има къща. Да. И сега, брат, не стига, че отидем до воденицата, но ще ти разкажа. Там е на Иванчо къщата, която реставрират. Не знам дали се вижда. Да. Би трябвало да се вижда. Е, снима ги, да. Не се среща, честно, просто. Да. А то всъщност това от вашата къща ли идва, бе? Да. Ма канализация? Еми ще се такова, да. Още не е напълно. Значи не сте на септична яма. Да. Тук има много готина пътечка. Ма тук често ли ходят хората, такава пътечка има? По принцип има един овчар, брат. Овчар. Овчар, като минава си, брат, често тук през пътека, колкото съм запознат. И минават много често хора. Смисъл, виж, че доста реставрации има, брат. Да. Тук принципно не е за къси панталони, ама айде. Брат, аз не мисля, че ще е чак така. Нищо, аз съм си взел. Ама са в колата. Някога е добре поддържан, внимай. Аз съм си взел дълги панталони, ама са в колата. Брат, аз те прецаках, човек. Ти ме прецака. Мамен! Та воденица, брат. Я чакай. Я води. Дай сега ще вървам. Каква воденица? Има напред воденица. Значи напред има една воденица. Аз трябваше да си взема дълги панталони, брат. Аз не мисля, че ще е така, брат. Аз те прееба. Да се върна ли да си взема? Ако много държиш, да. Ама то не е много път. Няма да вървиш 10 минути, ще вървиш 2, брат. Много ли си е по-хит? Май, тук е малко надолу. То е много зле, бе, брат. Дай ви, брат, явно никой не мина. Стигнахме, брат, сега ще видиш. Воденицата. Излъгаме, че... чакай сега. Излъгаме, че няма нужда от дълги панталони. Тук има воденица. Това е тя. Тук има вода, си виж отдолу, че се стичало реката, човек. Да. И там в началото, поне преди имаше... нова, бе, сещаш се. Лек върти. Да, водно колело. Водно колело ли си? Водно колело. Но то нищо не ставаше от него. И само мога да отидем надолу да видим какво става, трябва да сме много внимателни, човек. Що? Защото да не пропаднеш. Къде надолу да видим? Там да ходим. Да, ма няма смисъл. Няма смисъл. Да. А тия неща от какво са? Видях змия. Виж каква е огромна, гей. Да. Гей. Има. Ужас. Я мръдни се да видя. Тя е огромна, бе. Ние я изплашихме. Как се оплаших? Видя я? Нали я видя? Да, бе, аз си видях опашката. Видях и опашката. Брат, аз съм умител от тук. Брат! Много е готино, много е красиво. Я момент само да взема да снимам с... Това беше отровна змия, брат. Я мръдни. Да, тихо малко, само да видя нещо. Да изчиста камерата. Брат, гледай си в краката. Мамка му. Много е опасно. И това ли иска да ми покажеш, Иване? Това е, брат, аз не исках толкова тилкака. Те нашите много искаха. Но виж са.
Историята за тази воденица е, сегашният собственик е имал... Я ела върви пред мене. Да върви пред тебе. Да, да си, че се чува по-хубаво. Добре. Сегашният собственик, там от предните собственици, нали, роднини, На къщата. не на къщата, на воденицата, Да. е имал указания за това как да вземе жълтици от там, защото там е имал заровено съкровище човек. И там си е намерил човека жълтици, сега си има пари. Богат. Да. Но тук А той още ли е жив той, или? жив е, да. Той е само скоро. И другото е... Верно, наскоро ги е намерил. Да. И другото, че има една църква, изоставена църква. В Липница, в която също се води, че има съкровище. Да. Но се води сега, че е прокълната, защото всеки, който опита да го намери, е починал. Еба си. Буквално всеки текст, така се води. Това го пише дори и по интернет, смисъл доста известни истории. Всеки от Липница, ако опиташ, ще ти каже, че не трябва да нямаш работа там и че... Можеш ли да си влизаш вътре, ако не търсиш? Еми, мисля, че да. Пак не можеш да влизаш Не, вътре. можеш да влизаш. Точно това века, мисля, че можеш да влизаш. Това са историята да разпитам. Това са историите. Да. Някой казах, че не кой знае какво. Тази смяна това ми изкара това, сега ще виж гол. Аз си видях само задницата. Ужас, аз си видях предварително. И тя беше от такава отровна май, нали беше черна. Черна беше. Ужас. Ужас, А брат. тая пътека на къде води? Тази пътека напред има къщи, брат. Тук е сегашният... Хайде да ходим и ги обереме. А? Тук това къща живее сегашният кмет на Липница, който ще бъде. Аз сега бих станал кмет. Примахме една кметица. Бъдещия кмет, викаш. Бъдещия кмет. Брат, много ми искам Ако не, остай. Брат, връщаме се, брат. Щом. Но то няма... Възможно е да има змии, да. Прав си. Прав си, може да има змии. Да, просто заеби. По-добре си вървим на пъти и да се разхождаме. Нали видел на къде се беше скрила? Да. Пълен ужас. Нагоре сме, нали? Да, нагоре. Върви пред мене, като говориш, да се чуваш. Върва пред тебе. А това какво е тук железното? Кое? Това железното, това да не е за водата. Това Тръба. Не знам какво е. Между другото доста време е така, не сме го карали така. Но за вода, обвиси. Не, нема вода. Няма ли? Явно някаква тръба изоставена. Я ти казах, че там. Ох. А ти хвана ли змията на GoPro-то? Сигурно. Брат, това ще ми покажеш. Това е на нашите. Това е много важно. Защото ние бехме убили змии и се вълши, че няма змии около вече. Не виж, що са си взели такива против змии, така че. Да, ма... Той не има много широко обхвата, смисъл. Те са само за около градината. Иначе измежду камъните и... Я ще държиш и за малко. Айде. Тук ще ми трябва Аз ще те снимам, ако паднеш и се пребиеш. Буквално ще падне и ще се пребия, брат. Ако не, чакай. Не, ето ще се оправя. Брат, просто трябва да стъпа. Дай си това ръката или да знам. Дай. Айде, моите момче. Добре, че си ти. Дай.